Видео представяне на GPS заловни кучета Hunter DTR 25000 Pro. Устройството е изключително популярно сред българските ловци, като този факт се дължи на неговата надежност, иновативните функционалности, които са използвани при разработката на GPS-а и не на последно място на атрактивната му цена спрямо преките конкуренти сериите Alpha на Garmin, Dr. Pathfinder и други устройства, които използват радиолокация. Hunter DTR 25000 Pro работи без SIM карта, като максималният му обхват е до 25 км. При стандартен групов лов на дива свиня в пресечени местности обхватът варира, като изцяло зависи от теренните особености и стандартно е между 4 и 10 км. Нашийникът се пуска посредством магнитен превключвател, като в приемникът има вграден магнит. Необходимо е единствено да доближите приемника до нашийника и както виждате вече имаме светлинна индикация, показваща, че нашийникът функционира нормално. Пускането на приемникът се свежда до натискане на бутона. Сега, по отношение на проследяването. Проследяването се осъществява посредством приложение за Android, като акцентирам върху факта, че към момента приложението може да бъде използвано само с Android телефони. Разработва се версия за iOS системи, но към момента само Android устройства могат да бъдат използвани за инсталиране на приложението. Комуникацията между приложението и приемникът се осъществява посредством Bluetooth връзка, като приложението е изцяло на български, изключително упростено и лесно за работа. Така изглежда то. За да започнете проследяване на кучето, е необходимо да изберете опцията Започни сканиране, където ще видите стандартното име на приемникът, започващо с символите CMT4502. Устройството вече е сдвоено успешно. Виждате сателитна карта на Google. Съответно имате информация за вашето местоположение и местоположението на кучето. Един клик върху главата на кучето и получавате пълна статистика за заряда на батерията, за скоростта на движение, географска ширина и още много други детайли. Както чувате, в момента приемника непрестанно издава звук. Този звук е характерен винаги, когато нашийникът е в покой, както е в момента. Когато кучето се движи, този звук отсъства. Основните предимства, освен това, че може да използвате устройството на терени, където отсъства мобилна мрежа, са функциите за звукова и електрошокова стимулация. С електрошоковата стимулация могат да бъдат коригирани поведенчески неточности на вашия ловен помощник, като съответно можете да приоритизирате преследването на определен вид дивеч. Препоръчвам функцията за електрошокова стимулация да се използва умерено, като преди електрошокова стимулация да се използва звукова команда
и да се започва с ниските степени на електрошоков импулс, тъй като на високите степени електричеството е наистина силно и може да стресира вашия ловен помощник излишно. Това е в общи линии. Устройството е наистина надежно. Подходящо е за терени, където мобилната мрежа отсъства. На достъпна цена е, като освен гаранционно предлагаме и след гаранционно обслужване. Екипът на Пушка БГ ви желае наслука.